и много преди да получа познание и опит в тая работа. И естествено, първите начинания не бяха успешни. Имаше и смешни, и тъжни моменти, но е твърде дълго сега да ви разправя. Но Златният глобус за мен е значи много, защото с първия Златен глобус, който получи за самотна обиколка на Черно море с сякета нор, ми се отвори път за много плаване. Защото точно навършването на Златния глобус в 82-а година един известен адвокат и журналист Светослав Колев ми се обади в момента на връщането и казва: виж какво, с това свое плаване ти покри изискванията за участие в Остар. Аз поддържам с тях връзка. Мога да ти направя заявка за участие. Съгласен ли си? И така стана участие в Остар, втори Златния глобус. След това вече изведнъж ни доди апетит за повече, по-големи яхти. И първо трябва да ви кажа, че нор, с който плавах в Остар. След това, следващата година с брат ми се върнах обратно в България. Това е около една трета обиколка на земята. И на два пъти с тая яхта аз спечелих Златния глобус. А след мене една жена със същата яхта още два пъти взима глобус. Тоест, яхта нор е четири пъти носител на Златния глобус преди мен. Сега за съжаление бяхме голям тандем с моя брат, но той си отиде вече и така, на вашето внимание малко по-късно ще покажа част от един негов филм за плаването му с неговата яхта. Защото сега той е Златен глобус, аз спечелих с неговата яхта. Защото третия Златен глобус взимах с моята яхта за едно пресичане на океана. Когато аз вътре в себе си си мислех, че може да продължа да управлявам земята, но така стана, че от здравословни проблеми и други неща се намесиха и аз прекратих участието. Но за плаването от България до Нюпорт, като минах през Карибския басейн, аз получих за трети път Златния глобус. Благодаря ви за вниманието. Довиждане.